Здравейте хора, аз съм LionBG. Днес ще играем Fast Build с Гърво Нинджа. Добре, айде влизай, бе. Що? Не става, але. Стана? Дай на мен. Не стана. Къде си? Паркура. Не те виждам. Само трима. Между другото, почнаха много малко хора да влизат. Те повечето влизат в креатива. Само трима. Той пак килер. Готово. По кога? Не! Няма да цвети. Не, защо винаги така го строя? Але... Това не ми дава перфект на него. Що? Не знам. Вика, що? Що не ми даде перфект, бе? И на мен не ми даде. Ма така е. Папа съм грешил паса. Така си. Късмет. 100%. Късмет. Кое съм сгрешил? То просто това е късмет. Къв късмет, бе, ти уили са, бе. Здравейте хора, отново сме тук. Следващата игра. Yes! Късмет, але. На те. Колко тъжно го каза. Може и ти да загубиш пунче и аз. Майко, няколко са слаби. Параго. Един вече го направи. Хот. Направих го! Направих го! Майко, вие са много бавни. Ела нас с предишният искин. Какво прави, бе? Лиона го сгреши от всекъде. Я гледа. Какво това чудо, бе? Така, всички са добре. Не, той не е добре. От другата страна. Yes. Але аз му вкарвам лъвче.
Готов. Не! Носи окото. Еми, има един по-зле от теб. Знам. А на мен на един ми е запецано, че е още на ред и схеви. Уа! Това къде вчера го свърках. Аха. Го. Не! Добре, какво не ми е вярно сега? А, Кое? Еми, дупката по средата, але. ми аз нямах други. Парава. Тук са редстоун. Без редстоун не го слагай. Няма. Не. Добре, кажи ми, кога построи нива отгоре? Не знам. Ще влезна от това. Пита къде се намира редстоун. Ма няма никъде редстоун. Еми, те са ви подвели. Редстоун не се слага никъде. Май днеска в 8:30 в креатива ще има евент. О, Не знам точно защо в креатива, ама. И вчера имаше. аз. Какво ти? Ти викаш, че аз вчера имах. Не, вчера имаше. Добре, след тая врътка ще идем в креатива. Не, в Build Battle. То в 8:30. Ти в колко чу? В 8 часа ми каза. В 8:30. Не, Але, какво си сгрешил? нищо. Але, на оня му забил. По-скоро на теб ти е забило. Ма оня при мене пише, че такова да изглежда, че още е на онова. На Синг ли беше? Мгм. Кога го направи? Го не избира. Arrive!
Та 1.9.2 е много бъгава. То вече не може да се влезе на точка 8. Не знам. Знам. Що, ма... Що са тъпаци? Що? И край с мене. О, не, кога го направя? Не го направя. Гледай, аз го направих. Направи го. Това е някаква товца с... Pink Sheep. Он е хак. 18. Много ме кефи новия ми телефон. Samsung Galaxy S3 Neo. Позвуча тъпичко. Добре, але, излизай. Креатива. Що? Тук вечер ми се игра. И не, але. Чакай. И хора, това ще е днес от клипа. Харесайте, коментирайте, абонирайте и чао!